Здравейте, твичери! В този клип ще се опитам да ви обясня накратко всичко необходимо, което трябва да имате за да започнете спининг риболов. Първо ще започнем от най-познатите неща. Но преди това, ако за първи път попадате за канала, натиснете долу червения бутон, а вие, които вече сте го направили, може да ударите един лайк. Така или иначе, заради този клип изгорих крилцата, които жена ми ме остави да наглеждам, така че поне един лайк заслужавам, ако не друг. Продължаваме към най-познатото нещо за всички, което трябва да имате, за да започнете спининг риболова. Това е въдицата. Тази въдица е на Black Savage. Много хубава въдица, препоръчвам я. Не е от най-бюджетните, но не е от най-скъпите. Започва от 130 лева. Но я препоръчвам на всички, които имат възможност да си я вземат, да стартират с такава. Има и по-ефтин вариант, който е за 100 кинта. МПП-то. Има и още по-ефтин вариант, който е между 60 и 70 лева, ако не се лъжа. Рон Томсън, която подарих на Коц. Това са въдиците, които бих препоръчал за начинаещи. Разбира се, могат да си потърсят и доста по-ефтини въдици. Аз лично съм почнал с Alivio на Shimano, която беше около 60-70 лева. И си взех макарана на Shimano, пак Alivio. Заедно ги взехме с моя приятел Светли. Не знаехме какво взимаме, взехме крайно неподходящи акции, крайно неподходящ строй и крайно неподходящи сопи за риболова, който искахме. След 2-3 месеца се усетихме, след това ги продадохме, купихме си нови, след още 6 месеца си купихме пак нови и общо взето за една година сменихме 5-6 въдици. 3 или 4 макари, което са излишни пари, по-добре да си вземете каквото трябва от самото начало, поне да изкарате една година, да видите това хоби дали наистина ви харесва, защото пък ако ви хареса и сте си взели нещо пък прекалено нисък клас, се почва едно надграждане и супер бързо хвърляте супер много пари на вятъра. Поне при нас се случи така, този клип го правя, за да избегнете такива недоразумения. Какво се гледа в една въдица? Дължината, строя и акцията. Ако ловите на малки ръкички, където има шубраци, дървета съответно ви трябват по-къси въдици, за да може да се промъквате лесно през шубраците, да може да замятате по-лесно отдолу. Ако ловите на големи язовири, на река Дунав, на море, тогава ви трябват една идея по-дълги сопи, защото там се изисква дистанция и да може хопа. Това е брак, за да може все пак да мятате доста по-надалеч. Акцията на въдицата представлява следното. Тази е 9.32. Това е подходяща штукарка. Штукарка, универсалка в кавички. Тази въдица може да изстрелва от 9 грама до 32 грама при мамки. Обикновено, като чуете акция 10.30 или 9.32, както е в случая, това означава, че с някъде около 15 грама тази въдица ще се чувства най-добре и това е най-добрата среда, която може да изстрелва, с която може да борави. Примерно, може да изстрелва и 8 грама, и 5 грама, и 6 грама, това си зависи от строя, като може да се справи с по-тежки примамки. Много зависи от въдицата, но може да мятате по-леки примамки с нея, може да ги водите, но в никакъв случай не мятайте по-тежки, защото при по-тежките примамки може да се счупи въдицата. Нещо, което се случи на клиент, само да кажа, това е много важно. Като си взимате нова въдица, нали, като прекарате влакното, това е само вметка, после ще стигнем и до влакното, никога не опъвайте така, хора, защото много хора имат лошия навик, прекарват влакното и опъват така и правят прав въгъл, нали, пускат си аванса, правят прав въгъл и чисто нова въдица се чупи. Това се нарича обратен ъгъл. Тези бланки са тънкостенни, направени са с цел да имате по-голяма чувствителност. Това не са старите текстолити, които може да ги огъвате така и никога да не се чупят и да ги настъпите и да не се чупят. Това, че една въдица е скъпа, не означава, че не е чуплива, даже напротив. По-скъпите въдици, има такива въдици, които са лайтови въдици по 1000 лева, които са супер тънкостенни и неправилното боравяне с тях води до шпрас, шпрас, шпрас. Така че никога не правете прав ъгъл и другото, което е, като хванете риба, никога не дръжте въдицата така. На такова натоварване тя може да издържи много, но хванете и обърнете ъгъла ето така направо, директно се чупи. Има въдици с плътен връх, има въдици с кух връх, всичко си зависи от специфичния риболов, който искате да практикувате, но като за начинаещи искате да практикувате всичко, искате да опитате от всичко, и естествено се иска универсална въдица. Моята първа универсална въдица беше 12.42. Някаква мега параболична акция, която беше като дъвка. Абе, общо взето, моята въдица не ставаше и след 3 месеца го разбрах. И трябваше да се разделя с нея. Мисля, че я подарих. Години след това си я държах в гардероб. Цените варират от 100, 130,
160 се Excellent, също много хубава въдица. Всички тези въдици, които ги показвам, може да ги видите на моя сайт twitchfishing.com. А, е тук има една много хубава въдица. Аджимеро. Това е перфектния лайт за парици. Нумерирана е, понеже ще я изпраща. Опа. Изпадна стикерчето подарък. Така, искам да видите колко е тън идеалната лайтова въдичка. Много приятна, много лека, чувствителна и много качествена изработка. Ако се чуете какво е това Line Max 6 Libri, това е колко може да се натовари една въдица и какво вълхно да подберете. Примерно, ако пише 6 Libri, а вие сложите 22 Libri и хванете за качка и напъвате яко, вместо да ви се скъса вълхното, ще ви се щупи въдицата. Това е много важно да го знаете също. Та трябва да изберете подходящо влакно, което да е примерно 6 либри, трябва да е примерно 0,6. Приема японската единица, сравнено с китайската единица. Китайската единица е два пъти по-дебела от японската. Съответно, няма как и да не е по-здрава. Това пък може да навреди на въдиците. Приключихме с въдиците, хора, сега следващото най-важно нещо. Макарата. Сега изваждаме да ви покажа една катанка 2500, чисто нова. Това е от бюджетните макари. Когато ми поръчите от сайта да ви сглобя сет и ми кажете до 200, до 250 лева, според зависимост това дали клиента иска само въдица макара и влакно, или въдица макара, влакно и примамки, защото тази приема около 90 лева, тази е 60 лева. Лично аз ползвам макари на Shimano и на Daiwa, но като стане въпрос за ефтиния ниския клас, предпочитам Shimano. Лично моето мнение е да инвестирате повече пари в пръчка, отколкото в макара. Макарата не вади рибата, вадите я с въдицата. Вие дърпате нагоре, след това навивате, сваляте пръчката надолу. Дърпате рибата нагоре, след като навивате, сваляте. А не да държите и да навивате рибата с макарата, това е много грешно. Води и до чупене на дръжки, до ронене на лагери, изобщо неправилен начин на риболов. Гледат се лагери, гледат се грамажи, гледа се предварителното число на макарата, дали е бавна, дали е бърза. Лично аз предпочитам за щука и за сладководен риболов бавни макари. Какво ще рече бавни? Ето това предварително число на предавките, може да го видите тук. 5 към 1, на бързите макари е примерно 6, 2 към 1, някакви е такива стойности. А за сладководния риболов аз предпочитам бавни, въпреки че за пастървите може да си вземете и бърза. Нали, ако сте вече сте си купили бърза макара, тя също става, просто ще въртите, нали, по-бавно. Давам ви пример, ако с един оборот е от тука до тука, с един оборот тази бавната, ако обира 80 см, бързата ще обира 90 и нещо, примерно казвам. Примамката с един оборот на макарата се върти по-бързо. Надявам се ви е станало ясно. Проверявате и слагате горе-долу да се балансира добре. Black Savage с катанката направо за спа. Тая комбинация съм оцелил много яко на пича, надявам се да се зарадва и с кеф да си лови. Това са още две макари. Това са... Опа, от тук пак изпадна подаръче. Летат стикери от всяка. Опа! Опа, жената и детето се прибраха. Рекламна пауза и се връщам веднага, защото съм изгорил клюцата. Връщаме се след рекламната пауза, хора. Общо взето и двете са доста добри макари за парите си. Повечето начинаещи иска да почне с по-ефтините къми, което е разбираемо, но пък някои начинаещи иска директно да си купат най-скъпото. Идвали са при мен приема с клиенти с възможности, искам приема за лайт риболов, неща за 1500 лева. Искам за щука за 1000 лева. Адвокати, програмисти, това ме кефи най-много на това хоби, защото хора от всички професии, от всички прослойки на обществото се обединяват в едно нещо и именно това е хобито. Имам добри приятели милионери, имам добри истински приятели, които бачкат на автомивка и всичко, което ме свърза с тях е риболо. И с... доставя ми удоволствие да си говори с едните, доставя ми удоволствие да си говори с другите. Това е готиното на риболо. Така, само да не объркаме кутиите на някой да му се падне с дона на друг Сахара. Така. Та, сега идваме на влакната. Влакната биват 8 нишкови и 4 нишкови. Като 8 нишковото съответно е по-скъпо, това е 44 лева или 49, зависи от размера. А пък това влакно пак е японско, това е перфектно влакно за старт. На всеки метър имате маркировка, може да проследите колко метра ви обира макарата, колко метра, на колко метър сте хвърлили и такива работи, които са много полезни, примерно за джига. Да си видите примерно каква ви е дълбочина, както и от лодка, на колко тролите, ако го пуснете.
как се навива в окно, може да гледате, има цял отделен клип, защото този минахме 10 минути, които ви обещах, но никога не стигат. А гледам да съм максимално кратък. Сега, каква е тая номерация, японската 06, 08, аз съм свикнал на 022 от монофила, това може да го видите ето тук в тази таблица, паузирайте си и го вижте на спокойствие, кое на колко отговаря приблизително. По-качествените влакна са с кръгъл диаметър, другите са по-плосички, но пак стават. Това е накратко за плетените влакна. Стигнахме до фурокарбона и до хардмоното. Какво представляват? Вече след като имаме въдица, макара, влакно, ни остават поводите. Фурокарбоновия повод. Този повод се използва, за да не се вижда линията в водата. Той пречупва светлината по особен начин. Измислен е първоначално за океанския риболов, ползва се в морския и ние го ползваме в сладководния също толкова успешно. Защото на практика във водата е невидим, особено в бистра вода, където се вижда всичко и рибите са по-мнителни. Фурокарбона ви е от голяма полза. И другото предимство на фурокарбона пред монофила е, че няма никаква разтегливост, за разлика от монофила, и е по-твърд. Т.е. при камъни, миди и други такива работи се реже много по-трудно и съответно зъби, примерно на щука, се реже много по-трудно от монофила. Хардмоно, това е монофил, който е проектиран специално за щука. Има характеристиките на фурокарбон, по-ниска разтегливост, но пък не е невидим и пак по-трудно се драска. Нали? Това струва примерно 18 лева, това струва 6 кинта. Помежду другото, ако това видео ви е интересно, няма как да е пълно, защото не мога да ви обясня всичко в един клип, затова съм направил 40 видеа, в които пак не съм ви обяснил всичко. Може да ги изгледате в плейлиста Риболов за начинаещи. Напишете го в YouTube канала ми и там ще ви излезе. Хуба! Отиваме на финалната штриха на построяването на линията. Това е карабинката. Тя помага за бърза смяна на воблери, на бърза смяна на примамки. Американците почти не ползват карабинки, вързват директно примамката, директно за влакното. И след като искат да сменят нова примамка, режат и пак връзват, което лично за мен е безсмислено, но пък те може да си мятат с една примамка цял ден, там си имат много басове и си имат много риба. Ние се налага да сменяме 30-40 примамки, представете си, превържа 40 пъти за деня, то ще ми свърши риболов. Как може да си вържете карабинката, също има видео, така че прегледайте целия плейлист и ще го откриете. Вече имам бутон стани член, може да станете член, като имам 10 члена ще кача специално видео. Стигнахме до най-интересната част на всички, това са примамките. Какво представляват примамките, хора? Отварям един щукарски бокс, за да ви обясня, защото в щукарския бокс съм сложил всичко необходимо за старт. Имате дъно, имате среден слой, имате повърхностен слой. Рибите може да стоят в един от трите слоя или между тях, така че трябва да имате примамки, които да могат да ги хванат рибите, които стоят на дъното, които стоят в средния слой и които стоят в повърхностния слой. Така, почваме с дъното. Това са силиконите. Как се водят силикони? Направил съм подробно видео с подробни кадри, така че да ви е супер елементарно да гледате как се движи въдицата и как трябва да се движи примамката във водата. Едно от най-старите ми видеа, пак може да го видите в плейлиста Риболов за начинаещи. Още едни силикони, които са с по-лека глава, за по-плитки места. За по-дълбоки места използвате по-тежки глави, за по-плитки по-леки глави. След това идваме на един универсален ефтин боец, което е въртележката. Това е най-добрият приятел на начинаещите риболовци. С нея е елементарно. Просто мятате и въртите без кой знае какви пенизи. Разбира се, може да забавите, може да забързате. С нея може да я хвърлите, да оставите да потъне на дъното, ако няма закачки, и да минете през всичките слоеве. От долния до горния, така може да напипате рибите върху. Ето нещо за средния слой. Това е Lucky Craft Pointer, един от любимите ми цветове. American Shad, брутален цвят с лепени люспи. Наистина е уникална примамка, която ползвам от 5-6 години и съм свръхдоволен от нея. Затова и слагам. Всичките примамки, които слагам, съм сигурен в тях. След това слагаме друго воблерче, което гази много по-плитко. Twitch Minnow, както забелязвате, те са различни размери, едните са 8 см, това е 6 см и нещо. Примерно с щуката има предпочитания дали иска малка хапка, дали иска голяма хапка, може да хванете малка щука на голяма примамка, както и голяма щука на малка примамка. Никога не знаете какво иска една щука, трябва да имате всякакви размери. Минахме вече по словете, идваме на повърхността. Ето нещо интересно на повърхността. Това са така наречените гумени патите и повърхностни. Тази примамка, както виждате, е спечелила F-Tex най-голямото изложение на 2017. Има още една кука, която може да монтирате отзад на тези две куки. Така нулирате празните кълванета
и другата примамка, която е смаштела. Какво прави смаштела? Опашката му се върти яко и дава плясъци и пръски. Това провокира много яко рибите на повърхността. Изкачат, имате подгонване, много зрелищно, някой път не оцелват и някой път оцелват. Накратко това е за примамките. След като вече сте си набрали всичко необходимо до тук, какво ви трябва? Трябва ви спининг чанта и съответно кутия, в която да си държите примамките. Освен чант, друг полезен аксесуар е калапачок. Калапачокус. Какво представлява калапачока? Карате горната част при върха, долната част при долната част на въдицата, мятате през рамо и ръцете са ви свободни. Като се придвижвате през пресечен терен или някъде другаде, ръцете ви остават свободни, въдицата ви е на гърба, така че може да си носите някакви други неща. Калапачока може да видите на сайта Twitch Fishing или долу има линк в описанието. Та, ако се чудите какво е това, защото и на мен ми беше много интересно, като го видях за първи път, сега ще го анбоксна пред вас. И 5 човека от вас ще спечелят тези 5 награди. Да видим какво е. Правим анбоксинг, какво пише тука. 10 години фиш. Мега яката кутийка с лимитиран цвят на фиш. Няма такъв с сив гръб, много по-яко сиво от накаки. Няма да има произведени такива силикони. 5 човека от вас могат да спечелят тези силикони. Сега ще ви кажа какво трябва да направите. Първо, трябва да влезете във Facebook и да харесате страницата на Fishing Zone. А как ще ви избера, трябва да напишете коментар отдолу. Не знам дали сте забелязали, но смених няколко шапки. Особено трябва да ви направя впечатление, че в момента съм с розо. Напишете в коментарите колко цвята шапки съм сменил в този клип. И това ще ви е входа към наградата. Условията са две. Да кажете колко цвята са шапките и да го напишете отдолу в коментарите в YouTube. Да отидете в Facebook, да харесате страницата на Fishing Zone групата. 5 човека от вас ще спечелят такива награди. Ако не сте късметли и не сте спечелил 5 човека, на Facebook страницата на Fishing Zone ще раздадат още 50 пакета, 50 пакета, 50 пакета такива, така че отивайте там и участвайте, за да може да си спечелите. Имате голям реален шанс. 60 човека от вас ще спечелят такива. Надявам се този клип да ви е харесал. Ако ви е харесал, моля ви, споделете го с приятели. Натиснете тия лайк бутончета, ако още не сте ги натиснали. Аз стоям да ям изгорели пилешки крилца, а вие може да гледате някой от тези два плейлиста.